Сега. Така. И... Тя ми сега ще ме говори, какво е такова. Не знам, а толкова още малко закъсней и не знам какво ще стане. Я му свирни. Не мога свира, че е. На първия ли, на втория? На осмия. На новия ли, на стария? На деветия. Хубаво. Фащам този. Няма значение. Това беше от тебе. Мене. Да. Ще стане някакси. А, някой звън. Я не знам кой звън. Да? Ти мога го изрееш, бас. И ти няма го изрееш, са чу, ти мога го изрееш.